кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Цените на сезонните зеленчуци, произвеждани в Петричкото поле, започнаха да се понижават, отчитат стопаните. Проблем към по-ниската изкупна цена на едро и дребно се оказва и по-слабото търсене, което принуждава земеделските производители да свалят още от цената, защото стоката не издържа и трябва да бъде изхвърлена. Така днес в чувалчета се предлагаха репи и зелена салата. Цената каква е на марулата сега? 60 стотинки е на 50, ако вземете. На 50? Да, тази е последна. Последно? Няма. Инче, на колко тръгна? 80-90 се държи марулата. Държи се? Да, цена. 80-90. А има ли интерес? Купуват ли? Как да ти кажа? Купуват. Но по-малко. По-малко, да. А зеления кромид имате ли представа? Кромид е до 50 стотинки. Да. Тая година доволни ли сте от цената или не? Цената сега се дигна малко. Доволно, но слаба търговия. Слаба. Не се купуват в по-големи количества, а по-малко? Не, по кашон, два, това е. Няма, не се купува много. Идват ли отгоре търговци? До Благоевград, от Благоевград надолу. Нагоре няма. Купувача няма. Я тия репонките там, 5 кисета бяха, по 20, 100 връзки. 3 кисета съм ги дал по 20 стотинки. Връзка репи? Връзка репи. Едно кисе по 20 бройки, по 20 стотинки, 4 лева кисета. Па нагоре колко карате, няма кой да купа. Я тия репи са 20, 100 бройки направи, 100 връзки, не, 5 кисета са по 20. А колко беше цената преди дни? 30 до 40. Не се е качвало? Не, толкова. 30. Падна на 20? Да, аз гадам, няма кой да купа. На 20 да не карам от жената, вайона болна, вразуваме се разборя. Да не гледа, сега да има някой, ти му и дам, да не караме. По думите на управителя на тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово, Благоев Токаров, се наблюдава леко раздвижване по отношение на интереса от търговци, които идват от различни райони на страната, за да купуват от петричката продукция. Разликата се отчита сравнено с двете седмици по-рано, период в който имало сериозно затишие. Господин Токаров, какво се оказва най-търсено през този сезон на годината и рязка промяна в цени на плодове и зеленчуци? Местно производство забелязва ли? Местно производство, сега салата, ряпа и лук върви повече. Още няма зеле от новото. И за сега е това, което се търси повече. Има ли търговци, които идват от други краища? Да, идват отгоре търговци. Лека по лека почва раздвижване на пазара, дано да продължи така и да може хората да си продават стоката. Има ли сериозен срив в цената на това, което се търси? Не, мисля, че не. По-слабо върви, но държат цена и хората са доволни. Зелената салата не издържа повече от 24 часа, казват производители. Поради тази причина в края на деня те са изправени пред вариант да изхвърлят непродаденото или да предложат значително по-ниска цена, за да бъде купено. Идентична е ситуацията и с репите и зеления кромид. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.